Спринтира напред Здравко Лазаров. Внимание, Здравко Лазаров удари и това е 1-0 за Локомотив Пловдив. В тази 59-та минута условният гост повежда с 1-0. След като имаше твърде много пространство пред Мартин Камбуров, той напредна, подаде, а електричката доказа, че на 38 минути, все още, на 38 години, все още може да тичи и да достигне с върха на пръсти топката и до Адам Стаховяк. Ето още веднъж никаква засада няма, естествено, защото Веселин Минев покриваше. Излезе Адам Стаховяк. Подаването с външен фалц на Мартин Камбуров беше прецизно. Здравко Лазаров просто чукна топката и я насочи. Тръгна играта на Локомотив Пловдив. Има засада. Минутата е 63-та. Мисля, че няма засада. Ботев Пловдив вече извърши две смени. Фере бори Доре сега там с много триково. Ето го изпълнението на Доре. Писармов и Аласан Дие. Последния освобождава на тревата. Сега открадната топка от Крис Гади. Той понече да, като че ли да прехвърля вратаря. Адам Стаховяк в крайна сметка се получи нещо като центриране и там Спас Делев бе човекът, който достигна до топката с глава. Ето тук как надигра двама противници и Крис Гади. Отлична измама се създаде от атака за Ботев Пловдив. Центриране към Юнес Хамза. Внимание, там топката табела ни се. Той има способността да стреля от разстояние. Вкара и в предишния матч от такава зона горе-долу, но имаше доста повече пространство. Атака за жълто-черните отдясно. Хубаво центриране, удар с глава и това е гол. Ботев Пловдив изравнява в 83-та минута. Да, през второто полувреме. Този път, както трябва, защитниците на Локомотив Пловдив, една от малкото им грешки, бе наказана от Юнес Хамза, който засече това хубаво центриране от фланг. Ето, че такъв момент настъпи, макар и в самия край на матча. Сега подаване към Цветков. Там има вдигнал флаг за засада. Иван Цветков бе в последните минути. Жалко, че остават само около 5-6 минутки до края на този двубой. Панелка, не може да кажем, че не е заслужено изравняването на Ботев Пловдив. Двата отбора определено играят един равностоен футбол през Юнес Хамза. Сега такова центриране там. Скача внимание и това е 2-1 за Ботев Пловдив. Иван Цветков в тази 87-ма минута. Истинска драма на стадион Васил Левски, уважаеми зрители. Резултатът е 2-1. След като само допреди 3-4 минути Локомотив Пловдив на около 7-8 минути от края на матча се виждаше победител. Резултат 2-1 за Ботев Пловдив. Невероятен развой на матча в заключителните минути. Ботев Пловдив е на път да измъкне това дерби, след като изоставаше с 0-1, вече 2-1 за жълто-черните. Иван Цветков е героя за Ботев Пловдив. Той влезе като резерва и се отблагодари за доверието. Още веднъж центрирането на Кортян, който се отличи с 2 асистенции, и удара с глава на Иван Цветков. Може да бъде винен тук Йордан Господинов, който много лековато увисна при това наглед не особено трудно центриране.